ما كنت عايزه عارفه ده نسيو مثلا كده نسيت Сашко, а ладка? Сега няма да плачеш за мен, като стръгна, не? Дължи ти купичките, хубаво да не бъде да ги изрежеш. Те ще ста се ходи. До вечера. Няма ли ръче? До вечера ще дойде да те вземе. Леля ще дойде по-рано и ще те вземе. Леля, жени. Саши, чай. Що кашляш ти? Ти изпи ли си чая? А, изпи ли си чая? Сашко е пас бибироната той. Ой, това Сашо. Сашо, Сашо, я да ви снимам с Сашо. Тук я гушни Сашко да ви снимам. Я пригърни Сашко. И го цункай. Пригърни Сашко. Я пригърни Сашко. Гушни Сашко да ви снимам. Ай. Колко годинки ставаш? Покажи така. На две. Добре, че казва човек. И ако доживея до старчески дом, Симона сигурно мене ще му остава така. Я ще викам Симонки, Симонки.